Я да видим тук. Някой си е построил стълбички на брега. Интересно. Интересно. Чия собственик е брега тук? Стълбички, градинки. По-нагоре виждате така вилички. Хопа! И местенце. С шезлонги. Интересно, интересно на кого са тези неща. И дали собственика си е купил морския бряг. Или си строи върху обществена земя, която по Конституция е изключителна държавна собственост. Нашите хора са цъкнали. Май някой трябва да отговаря тези строежи дали са законни. Пътечки, шезлонги, къщички в гората. Чия собственост са? С какви пари са построени? И още много неудобни въпроси. Основният въпрос е дали живеем в мафиотска държава.